Аз съм острието. Аз да ентер, това при мен е брат ми, който много повръща на пимбузенец. Който е сега хапна едно бомбонче и повърна. И това май не са бомбони, бобчета. Jelly beans. Така. Тук може да видите, има различни цветове. И направо ще се редуваме. Първи острието, така му е профил в YouTube. Може да го проверите, качвал е 2 клипа. А с този става 2 клипа. С този става 2 клипа. О май гад. Или бебешки кърпички, или... Не бе, има ли шоуто на него? Не, или бебешки кърпички, или кокосче. Айде късме да се пам бебешки кърпи. Да. Кърпи! Кърпи! Бъде! Не! Бъй! Ама това не са бебешки кърпи, ами памперс. Боже. Добре. Видяха ли как се спука? Не, спокойно видяха. Но вече почнахме. А че ще разбъркам. На късмет. Това не падна. Ага! Бутай ги, отново ще бъркам. Бая се разбъркам. Не, той бърка. Хайде, издирай. Избрах се едно. Ще само да не падна други. Какво е? Беше хванал кафялото. Карай, хапай. Давай. Или супал, или трева. Не бе, или супол, или круша. Да. Аляхо. Пожелавам ти да е супол. Да бъдете на пауза, хора. Повърнете. Чувствам го на носа. Хайде. Хора, повърнах. Сега може. Чай са, направите място. Брат ми ще пробва да прави нещо. Или кокос, или бебешки кърпички. Кокос ще е, сигурен съм. Чакай. Кокос. Много браво. Дъвче малко. Това. Повръща ли се? Учи, ама в туалетната. Не в кухнята. Абонирайте се за мене. Този клип ще стане мой. 75 абоната. Повърна! Повърна ли? Да. Добре. Здравейте, мой ред е. О май гад! Или засолено яйце, или пуканка. Нали ги разбърка? Карай. Има нещо. Не, само гадни. Как това? Чакай. Разбъркай. Добре. И се връщам. Или онази гадория, или... Вкусно. Пробвай. Или какво? Лайно или дъвка. Пожелавам ти да е лайнице. Чуваш си? Дъвка беше. Защо го е про? Защото аз тази дъвка. Кога? Много гадна. Ами значи не е било дъвка. Ами нямаше вкусно лайно. Ама аз изобщо ял ли съм лайно някога? Добре. Така направо даваме на него. И после още не се издадуваме и спираме. Но е само 2 минутки. Защото... Побързо. Бе. Побързо. Има жълто. И през това време, айде ти да си сбъркаш през това време. Хавай. Добре. Гадно ли? Нали долу няма да повръщаш? Няма. Вижте. Гадно? Даледно? Не. Това е последния ми път, хора. Неговия последния път вече мина. Кокосче. Не, беше на памперс. Пробвай. Ще отворя водата.
Дръгни се, направи малко място. Ако трябва да спеш нагоре до туалетната, да, повръщам. Някой така му еди. Кокос! Докато низ. Кокос е! Ама защо го хвърлих? Дентер, хайде докато не свърши времето да не спираме клипа. Да не спираме. Да, хайде. Пробвай. Направи място, ще трябва да ходим. Айде сега клипът, ще го направя направо твой. Седни си тука. И това е много гадно. Давай! Пу! Пу! Ей, пак също! Яш. Так лайф! Так лайф. Пуканка ли е? Какво е? Фърля го, без хората да гледат. О, хора, клипът трябва да свърши.